Говори про це. Найперше машина сладолед. На сладолед. По моє ще на ен сладолед. Машина ен сладолед. Добър! А ще є до то солато? Не. Мал бученка оля, другаш. Ама... Мишица са мотор твоєго телеса. І вече ко са, мощнейше ко са, ти си хитри. Те бомо здей поскусил, де нам перво успе. І не позабите. Кер... Четыре. Акция. Атлет! Шаре, мен не врехо, да хук ме гамо, бизнес за тем. Стал, не дато шеви, хук, не са жива, хама. Но супер, потен те вам пакър понуцу. Беч, сърца. Ще бъде бъчно. Ще бъде по скок. По замишице. О, видва ста била папридна. Оя. Найдете нас на Лидловом Фейсбуку. И не позабите! Толкрат сме отжелено. А? Това съм рекла. Взела си тофу, па рекла авокадо. Научи ме да авокадо ме тъпуе. Хвала е за стим авокадо. Кай лох мал хитрей? Пет. А могуч говори има такова как и шоколадици? Сплох не си толк сгрешил. А не? Jaz grem vedno tako na pomfri, na golaš. Tele vzamem s sabo, no? In ne pozabite, tokrat moramo!